Този ден ми търсаха клапа. Ще им кажа, че това е клапа. Да, клапата само ръце. Айде, начало, колеги. 2200, епизод 9. Тази вечер на гости, моят голям приятел, големи актьор Йордан Петков Дунио. Много, много любим мой приятел, човек, от който съм научил много за киното и за живота. Дунка, благодарим, че си тук в 2200 подкаст. За нас е чест да си при нас. И аз благодаря за поканата. Само нека да уточним, не съм много голям, само 1,80 съм. Така че по-спокойно. Се запознахме преди около 3 години, 4 може би, когато се готвихме за филма Добри, който заснехме 2015-та. Тогава ли беше? Тогава беше, да. Минаха, много, много бързо минаха. Това беше много такъв интересен едно приключение, да кажем. Не експириенс ми, цяло приключение си беше. Сега, преди една седмица, излезе статия в GoGuide. Това е много голям популярен сайт. Статията е от кинематограф, друг сайт, от който я прихващат, в която нашия филм беше посочен за един от трите най-важни филма, късометражни, които е хубаво човек да гледа на 3 март. И това беше много мило и много готино. Какво си спомняш ти от нашата работа тогава е с целия екип и с Бамба и селото? Разкажи ни малко повече за това за зрителите. Ми, спомням си всичко. Все още. Защо мислиш, че попаднахме в тази класация за трите филма, които е хубаво човек да гледа на 3 март точно? Ами, още като ми го казвам, май веднага имам отговор. Спомням си на представянето, на премиерата на филма в Бургас. След прожекцията настана така едно мълчание в залата. Известно време. Мъкъм сигурно не им е харесал. И след 10 секунди почнаха аплодисментите. И след аплодисментите един човек от публиката стана и каза: е, този филм трябва да го гледат Динко, Перата, там и не знам всички герои, дето да, хващаха да, да. Емигрантите с, и ги връзваха с свински опашки. Ами... Да, именно на 3 март. Много хора според мен ще кажат, че филма е политически, което според мен още не е така, но виждам не. Защо могат да си помислят така хората, защото един беженец, може би тогава темата беше и много актуална, но кажете вие като двама човек, двама, които са участвали в този филм, какво е посланието на този филм? Има ли нещо политическо въобще в него или... Не. Политическо послание няма, поне според мен. Така, ако Орлин е търсил много... такова нещо... Не съм. Няма. Дори ето сега си спомням след прожекцията в Варна на фестивала. На Златна роза. На Златна роза. Ли беше ли на Любовта и Лудост, не мога да се сетя. На един от двата. Даже си спомням, че там казахме нещо такова с тебе, че мечтата ни е да паднат всички граници. И че извънземните, това май аз го изразих, извънземните няма да ни приемат, докато се делим на бели, черни, жълти, оранжеви, червени и така нататък. Ще ни приемат чак когато станем всички земляни. До тогава няма да влезем горе в конфедерацията. Аз спомням си, тази прес-конференция беше много, много силна. Всъщност ние се опитахме да направим филм за различието. Да, разбира се. И избрахме ситуация, която се развиваше пред очите ни. Точно бежанската криза беше започнала. И за да подсилим още повече ефекта, избрахме моят приятел Ламин Бамба да изиграе ролята на бежанеца, който е африканец, който е черен, за да може селото още повече да се разграничи от него и да каже, той е съвсем различен. А помниш ли как му викаха в селото в Миланово? Е, па црън-црънта, чак за синел. Синя, да, синя. Бе, вика много црън, бе, чак за синел. Да. Между другото, тогава ти ме накара да спим в една стая с него, за да се опознаваме. И беше много интересно. Той се оказа страхотен човек. И аз, ако не се лъжа, той имаше... Неговия живот беше май нещо такова, с загубено семейство, бягайки към Германия, нали нещо такова? Неговия живот е по-голям филм от нашия, защото семейството му е убито заради песен, която той прави в Мали. Впоследствие той бяга, идва в България, лежи една година в лагер,
първо тежък лагер, в Бусманци беше тогава лагера с тежки условия, после отива в Овче купел беше лагера, точно почна да стъпва на краката си, точно започна да изгражда живот, работа, квартира и след снимките на филма не му дадоха гражданство и го екстрадираха. Той избяга през Сърбия, в момента е във Франция. И е много добре. Не е ли в Германия? Не, в момента е във Франция. Оня ден даже го гледах, пее на един фестивал. Беше браво. В едно радио го гледах, изпълнява музика непрекъснато, занимава се с един куп дейности. Просто е... Много се измъкнал от тук. Ами, на мен ми липсва, честно казано, имам чувство, че той ще да даде много, много виталност на столицата, защото той беше изключително, изключително витален дух. Но той е, то значи беше, той си е, нали? Просто да не е тук. Да, нека да не говорим какво е можел да даде на столицата, защото май вече... Какво беше за тебе, как ти се стори изобщо цялото изживяване да се превъплатиш в този овчар? Знаеш ли, нещо много интересно, аз не знам дали съм ти казал, след като пуснахме филма фестивално и в последствие и в YouTube имаме вече 15 на хиляди гледания, което е страхотно за такъв тип филм, който е бавен, късометражен и т.н. Но много хора ми задават въпроса, къде го намери тоя овчар? И аз се обясня, не, това е актьор, това е, не бе, кобле, това е... То овчар страшно играе. Как го нави да се снима? Да, аз имах този момент. Цецо, между другото, също като му пуснах филма, абсолютно същия коментар, бе. Къде го намери то овчар, бе? Разкажи, ако искаш малко повече за нашата работа по изграждане на персонажа на Колю, истинския Колю, твоята среща с местните хора и така нататък. Е, аз това съм говорил така с мои приятели. Много ми помогна бай Колю, когато спяхме там в село Миланово. А това е дядото Най, на моите приятели. Да, дядо, той много ми помогна, защото аз буквално го купих. Аз го изиграх него. Непрекъснато го, преди да почнем снимките там, за колкото време имахме, наблюдавал го и в процеса на снимките, всяка вечер, сядахме, пиехме си ракията, тогава още пиех. Да. И през деня, колкото бях свободен, се мотаях около него и все повече и повече си взимах от него, крадях, както жестове, се казва. Усещане. Абсолютно всичко, абсолютно всичко. Говор, походка, дори там моят епизод, дето носихме чувалите с вълната, с бамба, аз абсолютно понтирах на бай Колю походката. Да. Което за актьора, сега ти го знаеш като режисьор, е страшно важно. Може за толкова малко нещо да се хване, но това нещо му дава страхотно като, как го казваше, нашия професор, светла му памет, Гриш Островски, казваше, най-важното е когато правиш... образ, роля, най-важното е да имаш поведение. Имаш ли поведението на героя, в това поведение можеш да направиш всичко. И на бай Колю за дните, които снимахме, със всеки ден аз хващах все повече и повече неща от него и ми ставаше все повече и повече кеф да го играя. Много актьори го знаят, той е пенис. Просто започваш да го играеш този човек, а за мен беше, как се казва, огромен шанс, че той беше пред мен всеки ден и всяка вечер. Иначе, обикновено си представяш някой и започваш да го играеш, но имах удоволствието и кефа и шанса да не си го представям овчаря, а да го играя. И вече когато бяхме горе на кошарата в Балкана, когато се запознах, опознах и започнах да контактувам и с Гьозо, да, другия светъл на памет, да, мир на пръха му, той почина. Вече станах, образът ми стана двупластов. Да. Абе, какво ти разправя? В тези малките детайли ли се крие истината на един добре изграден образ? Да. Малките детайли и богатството на образа? Да, да. В малките детайли те изграждат. Иначе, разбира се, иначе ти трябва да си знаеш какво правиш, защо го правиш, кой си, какво искаш. Наскоро Морфов ни каза нещо много готино на една от репетициите.
Важното е не как го правиш и какво искаш. Защото с процеса на представленията започваш да си мислиш, ми сега как да го изиграя, ми сега на това представление пък как да го направя, пък как... Не мислете това, вика, и си го запишете в тетрадките. Не как го правя, а какво и защо го правя. Наскоро излезе един документален филм с такива изгубени кадри от Човек на Луната, в който Джим Кери играе образа на Анди Кауфман. Да. И там в тези кадри се вижда как Джим Кери през цялото време се държи като Анди Кауфман, между дублите, вечерта, кой е от този... Защото това е много труден образ за изиграване. Да. И толкова далеч от него, може би. И то успява точно по този начин с вживяване в образа и неизлизане от него да го изиграе. Да, оказва, че това много го е пречупил също така Джим Кери, но... Да, да, ама ако ще говорим за тези неща, всеки актьор си има свой подход, всеки режисьор също си има свой подход. Няма, как се казва, няма закон, по който кажеш, ето така, взема, сега ще направя тази роля. Просто моя шанс тогава беше, че Бай Колю беше пред мене и Гьозо, както казахме, тия двамата, непрекъснато ги наблюдавах, непрекъснато ги играех в походка, в детайл, в поглед, в говор, в каквото и да било. Дори и говора там бяхме хванали малко от той там, как им викахме, балканджиите. Но най-важното е ти. Какво и всичко това го пречупваш при себе си и нямаш проблеми. Сега аз не мога да кажа дали е добро това, което съм направил в този филм. Орлин казва, че било добро. На мен филма ми хареса много. На мен филма ми хареса. И то ми хареса с посланието. Което пак казвам, не е никакво политическо, а си е чисто човешко социално послание. Да. И тая моя мъка ще си ме гони цял живот да го няма това разделение. Тя не е само моя, да? Тя не е само моя. Сега, нали виждате, извинявай, че те прекъсвам, нали виждате какво става с това? Айде, без квалификации. Президента на Америка. С Тръмп, да. Абе, моля се, издига стени. Кво издигаш тази стена? Мислиш ли, че българите... Сега ние сме... Българите е много такова широко понятие. Много българи сме. Различни българи. Обитаваш ли тази територия? Различни българи сме. Мислиш ли, че има... Днес си говорихме с Сани много интересни неща и говорихме за това, че може би... Ти още ли си Сани, бе? С Сани съм, да. О, ти да видиш! О, ти да видиш! Това имам предвид! Дали е някакво наследство от соц годините, идеята, че да, затворено положение, в което е била държавата и тези граници, които са твърди, ни поставят в някакъв страх от всичко, което е по-различно от нас. Всичко, което е по-тъмна кожа, по-различен етнос, по-различно мислене. Дали това е нещо, което ни се е набило още повече? Защото допреди социализма ние сме много, много отворена нация. Много по-отворена нация сме международно. След това нещата се свиват и се натрупва 45 години. Мислиш ли, че има нещо такова или това е някакво наше наблюдение? И добре, мисля, че ти даде отговор. И според мен е така. Питам те, защото ти си съвременник на много голяма част от тия процеси. Да, аз съм живял и преди, аз съм по царско време съм живял. Аз съм стар, бе, къде отиваш ти? Разбира се, че е така. Разбира се, че е така. Преди това хората са ходили по Европата, насам-натам, по Америка, пращали си децата насам-натам. Сега пак ще стане това. Само, че разбира се, тия години на затвореност, на капсулация ли е думата? Капсулация, неизменно са докарали до това нещо. Според мен е така. Те и сега заминават хората, обаче не се връщат. Това е проблем, може би. Не, искам да кажа, че сега отново ще се отворим. И отново няма да има никакъв проблем да се контактуваш с черен или с оранжев или с не знам какъв човек. Докато при комунизма го нямаше това нещо, макар че ни караха тогава братски анголски народ, не знам ти какво ти, но това бяха съвсем други работи. Идеологически. Идеологически, да. Имаше една сцена във филма, в която нали, отивате там да пиете по една ракия, след като нали, сте дали вълната.
И виждаме реакцията на хората, които живеят в това село. Да. Според тебе, този страх от различните, от цветнокожите, ето в примера, по-голям е в селата, в които са много затворени кръгове, или в София, където виждаме много често цветнокожите, които са, знаеме къде са на... Това е едно на ръка. Но веднага ти казвам, това не е страх. Да. Това не е страх. Това е неприемане на различния. Да. Имам един приятел от ново село Видинско, където те пак са си там едни особени хора. Той каза, че в неговото село бяхме веднъж на гости и те си казват, имат един лав в ново село. Ми смо си ми. Какво значи това? Е, ми смо си ми, край, затворена територия, ние сме си ние. Ага. Ни приемам, ни предавам. Шопа, аз съм Шоп, ето от едно съвсем близко селце Кривина, по майчина линия. И шопите и те са така. То затова има един лав. Ни приема, ни предава. То си е вече до менталитет или не знам какво да го кажа, което е и сила. Което е и сила, но... Един вид някаква независимост, си имаш убеденост в твоето си. Да, за това казвам, че не е страх. А нема да го приемем тоя. Е, бати, он че ми е тук, он... Какво беше? Он че ми каже на мен е той. Да, нема такива работи. Да. Ми смо си ми, край, аз съм си я. Така че това е неприемане на различния. Не е страх. Тях не ги е страх. От какво ще ги е страх? Според мен в София го има този страх. Има, чувал съм от много хора, как казват, след като се стъмни, не искам да се разхождам около моя Луиза. Чакай, това вече стана съвсем друго. Това вече стана съвсем друго. Както казваше светло памет Тодор Колев, циганите от моето време, моите приятели циганите от моето време, нямат нищо общо с циганите от това време. Да. От сегашното време. Обаче, кое е същото? По онова време, когато циганите бяха приятели на Тодор Колев и той изгради образ такъв, всички знаем, нали, гледали сме го там с бомбето с цигулката, тогава нямаше мутри. Нямаше СИК. Нямаше ВИС. Нямаше го този идиотизъм в политиката. Да. Тоест, не може една държава да се променя, да стават политически уроди, да стават социални уроди, да се стига до безумия, убийството. Айде сега да не разправим това, да го слушаме всеки ден. Но на времето, като имаше едно убийство, то ставаше не знам ти какво ти. Сега стават убийства навсякъде и ние си го приемаме за нещо съвсем нормално. Вече е нормално. Тоест, не може да настъпят такива промени социални, политически в държавата, а да искаме циганите на Тодор Колев да са си останали уния цигани. Не, и те вървят в крак с идиотските промени на държавата. И те стават идиоти вече. По това време, аз ги помня на село, ходил съм там да гледам мама, тетка и така нататък. Те си работеха хората в ТКЗС-то, с кравите, с едно друго. Работеха на общо основание. Заедно, вероятно, с много турци. Абе, естествено, естествено, но всичко си беше. Сега, нали сме гледали оня филм на Иван Ничев, как се казваше? Дето бяха четирмата там, Васил Михайлов. Забравя го сега, ми изчезна от главата. Края на света или нещо под... След края на света. Да. Виждате, всички си бяха едно. Всички си бяха едно. Обаче после дойде това идиотско разделение, комунизма, разбира се, си изигра своята роля. Както казах, вече имаме мутри, вече имаме изроди в политиката, вече имаме СИК, ВИС, БИС, намкво, дръндрън, пляс-пляс. Е, не може циганите да останат същите, уния готини цигани. Няма как да стане. И те вървят в крак с идиотизма на цялата държава. Може би Цецо по-скоро имаше предвид идеята, че много хора, и ние няма как да ги виниме, казват, да, но когато влязат големи групи мъже, бежанци в държава като нашата и се събере една групичка от 50 души и застане в центъра, изведнъж става много притеснително за, за хората, които са там. Да, така е. И дали то наистина е такова? Да, така е. Това е спорно, защото... Ако говорим за тоя страх, да. Да. Ако говорим за тоя страх, това си е чист страх. И мен също ме е страх. Да. Но не ги винят тях. Не, разбира се.
Не ги виним тях. Какво е според теб разрешението на, на такъв казус? По-скоро някакъв тип какво е? Разбиране, отворено мислене? Аз не мога. Ако знаех, щях да го кажа. И да, щях да, да го препоръчам. И щях да се боря за него. Не зная какво е. Но много ми хареса. Мисля, че с нощи или кога беше гледах по телевизията в едно бургаско училище. Тръгнали да ги събират децата ромските. Да идват в училище. И с много търпение, с много да ги обучават, направили една паралелка на различна възраст. От 7 годишни до 10-12 годишни всички са в един клас. Защото неуки не знаят да четат. Да. Направили тая паралелка и от целия клас, който беше някъде 20-30 деца, когато ги попитаха ще идвате ли пак на училище, беше дошла телевизия да ги снима. Те всички един дигнаха, я да ви им кочат. Всички искат да... Само един не искаше, който беше по-голям. Явно си има някакви други план за живота. Да. И нали, седи, обаче от една страна и от друга страна, двама като го изръгаха в ребрата и той дигна ръка. Вика, значи някъде натам е пътя. Някъде натам е пътя. Дали е това... Не знам. Директорката беше много доволна, много щастлива. Този, който им беше класния ръководител, възрастен така човек, един с брада, даже едно от малките му викаше дядо Коледа. Еми да. И той казва, много търпение си иска, много, много търпение, много обич си иска към тези хора, защото душите им са светли, очите им са светли, просто трябва търпение и трябва да се работи. Явно това е път. Това горе-долу, горе-долу си го представям. Нека, разбира се, извинявам се на цялата общност, ромска или как да я нарека, те малко приличат историята, поне ние сме актьори и ние гледаме по този начин. Историята малко ми прилича като на Робинзон и Петкан Дивак. Това е. Ако Петкан Дивака е Петкан Дивака, не е виновен той. Виновен е Робинзон. Робинзон все пак го цивилизова и прави от него едно достойно същество, което иска да дойде после в Англия. Там е и нашата работа с тези. Като казвам Петкан Дивака, го казвам с най-добри чувства и даже бих казал с симпатия. Те не са виновни, те са деца на природата. Те са деца на природата. Ние, които имаме претенциите да сме по-умните, по-значите, ние да сме Робинзоновците, еми ние трябва да се оправим с тия хора. Наша е вината. И затова това, което ви казах, дето гледах за училището, страшно много ми хареса в Бургас това училище. Страхотно. Тая паралелка от ученици от 7 до 12 годишни, събрани на едно място, да не се повтарям и така. Очите им искаха, душите им искаха. А ти като не му обърнеш внимание, ти като му седиш така на среща и като му кажеш, аре бе, мангал, ти какво искаш, той човек няма достоинство, напротив. Освен това, той е по-първичен. Той ще ти отговори като по неговия си начин. Ми естествено, че или ще набие, или ще открадне, или да знам. Това е което той знае. Това е което той познава. Той познава този език. Именно за това казах, че те ми приличат на Петкан. Ти много пътуваш, между другото. Като луд. Как ти се струва България, извън София, не София, как ти се струва живота в по-малките градове, в селата, защото ти непрекъснато обикаляш, имаш приятели в цялата страна и виждаш много различни нива. Виждаш много различни нива от села, не. Градове и такива компании. Значи нива няма, има разлика в начина на... Има разлика в начина на живот. София е едно... Това имам предвид. Там имам е друго, предвид. Да. Абе, какво да ти кажа? Следствие на цялата тая беднотия и гладория... Хората се затвориха. И все повече, и не само там, и в София хората се отчаяни. Твърде много чакаха.
да се случи нещо още от, как беше кръпката, комунизма си отива, така много време чак, но то някак си не се случва, не се получава и като че ли човек не може да бъде вечен оптимист. Може би трябва да е ненормален или да е луд, като оня в подигото Мунчо. Да, да, само той ходи, се радва. Надеждата си отиде. Това е според мен. Надеждата си отиде, всеки се спасява поединично, да. Лично аз, както и повечето мои колеги, въобще хората, занимаващи се с изкуство, било художник, било музикант или поет, той е емигрирал вътре в... вътрешната емиграция. Вътрешна емиграция, да. Той се емигрирал в изкуството, край там и не се занимава с другото. Живее и ще живее живота си така. Аз поне така го живея. Аз го живея покрай театъра. Покрай театъра гледам филми, като луд непрекъснато гледам филми, чета книги и това е. Защото ще ви разкажа един случай преди колко време беше, бяха назначили Слави Бинев за шеф на някаква бюджетна комисия за култура или нещо подобно. Сега, въобще не им знам имената. И, нали, много хора от културотрегери, както се казва, хора, които се занимават с изкуство и култура, излязохме на демонстрация, нали, да му искаме оставката и така нататък. И си спомням, бяхме точно пред университета и нашите хора от НАТФИС извикаха техни приятели от университета и стана една много голяма демонстрация и пътувахме от Народното събрание до Народния театър и там. Пак оставка и нали, да не е той. Искам да те спра, запомни си мисълта да? За всички наши по-млади зрители. Да, защо точно с тях ще кажа сега. Да не е той. Смисъл, обясни къде застава значи, Слави е просто. Бинев в значи много е просто. Слави Бинев, който между другото е много готин пич. Слави Бинев е готин пич. Слави е купунджия. Така. Слави е ларш. Слави е умен. Така. Значи казвам, наистина казвам само готини неща за него. Самия факт, че той държи компрометирани заведения, компрометирани, имам предвид нещо обратно на културата. Нали? Те са чалга заведения, стриптиз заведения и така нататък, и така нататък. Самият той е факт. Не би трябвало такъв човек да е на такъв пост. Да е на такъв пост. Не само, аз искам да се включи да дигне едно ниво нагоре, защото това е. По принцип това е човек, ако малко се разровиме в началото на 90-те години, свързан изключително много с силови структури. Абе, да бе, това всички го знаем, но аз не говоря... добре, го казвай го тогава. Аз мисля, че се знае. Знаеме го ние, средното поколение, знаете го вие, да. Надолу, едни хлапета, които са примерно 18-19, като кое чувал съм го само по телевизора. Има нещо друго. Той успя да скъса с тия неща. Вероятно. Успя да скъса, което му прави чест. Както и... за комисия по култура. Да. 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 Но, затова... но няма как човек, който е имал стриптиз бар, нали това е оксиморон, бе, братче. Да. Не можеш да имаш стриптиз бар, да си имал... И да си на бюджет, какво беше там, по бюджет и финанси на културна комисия. Няма как, това е несъвместимо. За това. Да. И да си продължа мисълта, гледаме там, излизат млади хора, 18, 19, 20 годишни от университета и на един от плакатите, които носеха, лозунгите, пишеше оставка! Добре, хубаво, не си... Но гледам, аз отдолу пише оставка 1990-та. Викам, чек. И оттим викаме, братленце, какво е това? Защо? Какво е 1990-та оставка? Всички искам... А вика, това ми е лозунга от мама и от тате. Те са били 90-та година. Се предава.
Душата ми се скъса. Тоест, не може от 90-та година до сега, вече нали станаха там 27-8 години по това време, когато демонстрирах, народа се умори, народа се отчая, народа се обезвери. Айде не казвам народа, че... хората. Да. Вече не вярват, че нещо може да се промени. Лично аз също не вярвам. Ти като човек, който е на сцена толкова години и продължаваш да бъдеш, не мислиш ли, че точно изкуството дава за много голяма част от хората някакви отговори на тия въпроси и може да се използва, за да си зададеме тези правилните въпроси, кои сме ние, какво се случва? Или то е някакъв балон, който живее извън... Значи, виж, Орлине, за мен изкуството и призванието му, по принцип, е... Въобще човека на изкуството, интелигенцията, трябва да се бори против властта. То трябва да задава въпроси. Да. То не дава отговори. Така е за мен. Защото, както казва Камю, всяка власт развръщава, а абсолютната – абсолютно. Тоест, да, това в Калигула го пише. Тоест, ние единствено можем, хората на изкуството имам предвид, можем да задаваме въпроси. Отговори не можем да даваме. И одеве ти като ме попита какво да правим с тия хора, аз не зная какво можем да направим. Само знам, че така не бива. Така не може. Трябва нещо да се направи. Не зная. Има хора, на които сме гласували доверие да правят тези промени, да правят тези неща, но както виждаме, 30 години те не ги правят и както виждаме, децата, 18 годишните, демонстрират с лозунгите на бащите и на майката си от 1990 година оставка. Това направо ме побърка тогава. Човек се чуди да се смее или да плаче ли. Беше много тъжна история. Беше много тъжна история. Да, просто като кино е тази история, да, която ни разказваш. Ами да, така е, но пък има и нещо друго, че всяко поколение е длъжно да се бори за свободата си. В България става така. То май и по света става така. Всяко поколение трябва да се бори за свободата си. Ай сега си мисля нещо. Нашите поборници скоро беше, нали, чествахме Априлското въстание. Може би затова и Левски, и Ботев, и Бенковски всички заминаха млади. Защото ако станат стари като капитан Петко Войвода, виждаме каква трагична беше неговата участ. Да. И не случайно Стамболов май казва, ако ония за Ботев говори, с бредата беше останал жив, сега трябваше да го обесиме. Тоест, всяко поколение трябва да се бори за свободата. Ние, между другото, много често хората не си дават сметка колко са били млади всички тия национални герои. Очудвам се. Очудвам се как са били вече мъже на 26, на 28, на 25. Ботев е бил на 26, нали нещо такова? 28. 28. Да, бе, Левски на 36-7 години вече го хващат. А ние, когато строяхме развития социализъм, защото имаше и такъв период, строяхме РСО, развитото социалистическо общество, строяхме. Тогава бяхме в комсомолска възраст, официално до 35 години. Бяхме комсомолци до 35 години. Младежка възраст и така нататък, ни боряха до 35 години. Какви 35 години, бе? Човек е написал гениални стихове на 28. Ти сигурно знаеш, че пък Спилбърг, ако не се лъже, прави първият си филм на 20 или 22 нещо години. Нещо такова беше. Нещо такова. Там един камион, дето го преследва една кола. Двубой, май се казваш. Дуел или двубой, нещо такова. Да. Нас ни държаха в инкубатора до 35 години. Държахме до 35 години, защото старите
тези, които командваха, трябваше да командват докато са живи. И просто нямаше как да се... да дойдат да ги сменят някакви. Ти казваш, че всяко поколение трябва да се бори за свободата си. Еби, всяко поколение. Да, но според тебе днешното поколение, малото поколение, хората, които са в момента на по 20 години, навели ли са го вече? Спрели се да се борят срещу системата, има срещу... Има и такива, и такива. Има и такива, които са спрели. Има и такива, които се борят. Някои от начините аз не ги разбирам, но ги оправдавам. Дай ни пример по-конкретно. Графитите. Графитите. Адски ме кефи, като паметника на Съветската армия, осъмне, отново нарисуван, било с графити, било боядисан и така нататък. Адски ме кефи. Адски ме кефи. Не за друго, а защото разбирам, че още се борят. И като го изчистят общината, те отново искат да... Тоест не искат, искат да изявят себе си. Отново взимат и го замацват. Между другото, този паметник е свързан много с детството ми, защото на времето живеехме там. И ако в момента нещо ми е адски кофти, къщата, кооперацията, в която живеехме, беше триетажна и се намира точно от Орлов мост, като погледнеш така по диагонал към паметника на Съветската армия, нашата кооперация беше там. Да. И 84-та година я бутнаха, за да може, като идват делегации от аерогарата и стигат на Орлов мост, кооперацията да не засенчва паметника на Съветската армия. Аз там съм израсъл в тази кооперация, това беше моята градинка, там си играехме и не може да не го мразя този акт, дето бутнаха къщата, за да се вижда паметник. Са, отделен е въпросът дали това паметник и отгоре символа, оръжието, въобще не трябва да седи, но това пък не е... не е толкова голям дерт. По-голям дерт е какво прави цар-освободител срещу нашия парламент. Няма в света държава, където отпред да не седи някой национален герой пред парламента, да седи цар-освободител, който, както знаете, въобще не е цар-освободител, наречен за това, че ни е освободил, а е цар-освободител, защото е премахнал крепостното право 1862 година. Така че той си е освободител на крепостните и му викат цар-освободител, но все едно, то после е пренес. Не ми се навлиза в тая тема. Дайте да не говорим сложно за това. Сложно е. Сложно е, разбира се. Аз друго искам да те хвърля малко в по-различна сфера. Ти вече колко години си на сцена? 20 и колко? Как 20? Опа, благодаря. 30 ли, бе? Колко? Абе, как 30? завърших. Страхотен клас бяхме. 1980 година завърших. Така. Да, един клас сме заедно с Жоро Кадурин, Ваня Цветкова. Опа, сега ще кажа, че те са много стари. Те не са стари, те са супер стари. Така да е. Румен Димитров, който е сега замминистър на културата, нашия клас. Има. А пък нашия випуск беше страхотен випуск. Да не ги изборявам всичките там и Аня Пенчева, и Ивайло Христов, Пацо Сираков, Киро Варийски, светло му памет. Страхотен випуск бях. 1980. Смятай, значи до година ще станат 40. На професионална сцена. Добре, то е много е клише този въпрос, аз не обичам такива неща да питам, ама какво е то живот на актьора? То живот на сцена, превъплъщения, образи, приятели, остави... Дай за приятели ще говорим допълнително. Кажи ми какво е да живееш с толкова много персонажи и наистина ти си изживял живот си пред публика. Продължаваш да го живееш пред публиката. Това е за нас е много непредставимо, защото ние сме си малки направо и не мога да си го представиме. Красота ни земна я. Страхотно е. Преди 30-тина години бяхме направили Калигула на Камю с
Бойко Илиев, режисьора, първия независим театър Диалог бяхме, първият частен. И като играех Калигула, след представлението, не можех да изляза навън и да гледам по Раковска хора, тролеи, коли, не ги възприемах. И се връщах и се криях обратно зад кулисите и не веднъж си спях вътре на сцената, театъра. После вече като се завъртяха представленията и както се казва, като обръгнах, започнах да се попоказва леко по леко сред реалния живот. Ами, това е. Това е. Когато играеш, защото има и други роли сега, нали, не толкова те хващат и те хвърлят вътре, но тогава това беше едно близо 3-часово представление, 3 часа и нещо. И е, сега много се кефа, като гледам даже след последното представление на Полет над Куковиче гнездо. Да. Направихме много готино представление преди това. Сашо Морфов дойде, правихме репетиция, там се наложиха едни промени и направихме представление, което не го бяхме постигали като представление, може би от 10, 15, 20 представления. И след това отидох при Деян, при Динката, Донков, дето играе Калигула, за да му кажа браво, Копеле. Страхотно, поздравявам те. Нали, то хем ти е тъпо, че ще ходиш да му го кажеш, защото кой си типа да му кажеш браво, но толкова беше готино и толкова красота неземния, дето казвам, че просто искаш да споделиш неговото близо 4-часово съпричастие с Калигула, с това браво, Копеле. Ти вече си бил там. Аз бил бях там преди години. Аз бях преди, сега виждаш, преди 30 и сега виждам това, това заради което аз не можех да изляза на улицата. И видях, че той го постига. Знаете, че нали, не всяко представление, сега киното е едно, запечатва си толкова, но представлението поради най-различни фактори. Всяко е за себе си. Всяко е за себе си, естествено. Но тогава отидох, викам, Динка, браво, пич. И той май и Сашо беше отишъл да го поздравява, все едно няма значение, но тоест има значение. Има значение, че можем в такива моменти да отидем и да си ги кажем тия неща. Естествено. Браво или не. Абе, там е тънка е работата, защото как се казва сега, ако отидеш да направиш забележка, някой се засяга. Ако отидеш па да го похвалиш, някой ще каже, бе, чай, кой си път ти сега па да дойш път ти па да ме хвалиш. Да. Няма верен ход. Но когато се стига, когато има такива представления, нали, питате ме какво е толкова години, за това ви отговарям. Когато се стига до такова нещо, играя в още едно представление, дето пък Камен Донев прави Лудници. Той взе даже скер за Живота е прекрасен, пак на Морфов представление. Камен играе там главната роля. Наскоро гледах бащата, Владо Пенев играе страхотна роля. Да. Я викам, Владо, за мен това са аскерите, това са икарите, трябва ти да ги вземеш. Това беше още преди 2 месеца. Тоест, има такива моменти, когато нещо отвътре си ме кара да отида да му кажа. И това е да си толкова години на сцена. Това е да... театъра, играта става като чели това е твоята истинска същност. Другото, като минем в реалния живот, като че ли не си ти. Много хора казват, играеш, не знам ти какво ти, вие артистите се преструвате, вие винаги може да се разплачете. Не, не е така. И аз съм сигурен, много колеги ще ме разберат, не случайно сега споменах и Динката, и Камен, и Владо Пенев,
Да, наистина, там, в онези 3 часа, там си истинския. Сигурен съм в това. В другия живот някак ти е неудобно да живееш, да направиш каквото иде. Като че ли тогава започваш да... Абе, нещо да се правиш, абе, нещо да... Дрън-мрън, не знам ти какво ти... Чудиш се как да се пласираш в този другия така наречен реален живот. Това за нас е нереалния. Реалният е там. Уния 3 часа. За себе си съм сигурен, както и за тези, които, нали, така съм ги гледал, а съм сигурен, че и за много, и за много мои колеги, болшинството е така. Убеден съм особено когато е натоварен с роля, която трябва да изкара един цял спектакъл. Майтапиме се, шегуваме се, че нашата професия е малко шизофренична, ама си е така. Да, разбирам, че не можеш без сцената. Ами, да, не мога. Не мога. Може да е толкова да изляза там за... Толкова да ми е ролята, да седя там, да присъствам на сцената. Само като седиш на сцената, ти вече си друг. Не можеш да излезеш ей така. Не можеш да излезеш ей така на сцената. Няма как да си ей така. Какво ще правиш ей така? Няма как. Ако е ей така, започваш да се чувстваш неудобно, започваш да ти става кофти. Започваш да се притесняваш, гледаш това по-бързо да мине, да се скриеш зад колисите. А когато излизаш и знаеш защо, дори и без реплики, но да си там, да знае поведението, дето ти казва. Ага си кефа. Ти знаеш защо и ти седи и не ти се свършва. Няма умора, няма дължина на представлението, няма такива работи. Така е за мене и съм убеден, че и за... Большинството от колегите. Много, много странно нещо е това. Как всъщност нереалното ти се струва по-реално от живота? Как ма чакай, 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 Орлине, защо да е? Чакай, защо да е нереалното? Защо да е нереалното? Защо, да е нереалното? Сега, аз знам колко с Ани се обичате. Извинявай много, кога си по-реален. Нали тогава, когато си с нея в тая любов, не когато си без нея. Да, добро сравнение е това. За тебе сцената е това нещо. Естествено. Любовта си е любов, където е... Ами за това става въпрос. Естествено, че на сцената си е реален. Ти не играеш там. Там, дето, който дойде и ми каже, лесно ви е на вас актьорите, може да се разплачете. Абе, ти знаеш и след това какво ти е. Преживяваш го. Ма как бе, не можеш да се оправиш 5-10 минути, 15, не можеш да дойдеш на себе си след това. Пак говоря за роли, които са с голямо натоварване, де трябва да изкара спектакъл, защото там па вече има една отговорност. Оня ден за това представление, за което ви казвам, просто всичките бяхме на... Не знам на какво, аз сигурно ще изпусна... Тоест не искам да споменавам имена, но казах за Динката, защото... Нали, направих паралела, когато аз играх Калигула, но тогава, тая вечер, един Стоян Алексиев ми направи също страхотно впечатление. Абе всички, както казваше, пак ще цитирам Островски, светла му памет, той казваше, изкуството е като в живота, като живота, само че на една педия отгоре. И за тая педия аз казвам, че е реалното. Онова другото не е. Там си правиме на... Малко по-други. Ако щете, вярвайте в реалния живот, не сме толкова ние. Актьори, познавам и актриси такива. Ние се чудиме какво да правим в реалния живот. И като се чудиш какво да правиш, и се правиш на нещо. Да. Ама това нещо не си ти. То според мен не е само за актьорите. Ние знаем, че всеки един човек играе толкова много роли в живота си и аз те разбирам много добре какво искаш да кажеш. Наистина. Сигурно. Една е ролята на работното място, една е ролята вкъщи, една е ролята с приятелите. Контактувал съм често така с Ставри Калинов. Той в живота е един такъв... Ставри Калинов е там, като седне и започне да бачка. Тоест, убеден съм в това, че в изкуството наистина там е истинският ни живот.
Гледах, сигурно сте го гледали наскоро на... Кажи го, Уилям Дефо, страшно ми хареса. А Ван Гог? Ван Гог пред портите на рая. Да. Уникален актьор просто. Уникален актьор и не знам защо той не взе Оскара, както и да е. По много причини. не само свързани с изкуството. Не знам. Да. Вие ако бяхте с този филм, бяхте се явили на Оскарите, може би ще защитили. Да, ние сме изключително политик. Коректен материал за Оскари с добри и трябва да направим голям да се пусне. Ето, вземи го Ван Гог. Ами аз съм убеден, че Ван Гог е истинския Ван Гог, не в така наречения реален живот, а когато застане пред платното и почне да рисува. Абсолютно. Това е... Никой не може да ме убеди, че не е така. Само, че той има щастието, примерно, да бъде там по 12 часа. Докато ние 2 часа, 3 часа на сцената и после трябва да се в живота да се правиш на нещо, защото не знаеш какво да правиш, защото не си ти. А, това е страхотно, което казваш. Еми така е. Има много и актриси, ама айде, сещам се веднага за три, но не искам да изброявам, защото пък другите няма да... но... Много легенди се носят за приятелството между актьорите и изобщо тези компании. Има и приятелство, има и неприятелство. Ами, кажи ни малко за приятелството. За приятелството, ти искаме си говорим. Твоя път до тук, с какви хора те е срещнал, какво си спомняш? Кои са хората, които са около тебе още? Те големи компании, защото аз заради работата ми често съм попадал в компании на актьори, някои по-млади, други по-големи. То такова шоу просто няма смисъл. Да. То е спектакъл извън спектакъла. Значи, приятелството не е между актьорите, приятелството е между хората. Ако има приятелство, това, което ме питаш между актьорите, то е работно приятелство. Но приятелството е между хората. И приятелство може да има там, където има личности. Поне така с мен е така. И като наблюдавам приятели, които са около мен, пак няма да цитирам имена, но има страшно много такива. Те наистина са приятели и са приятели като личности. Приятели са като хора. Не само аз, а така като сме си говорили с колеги, има нещо много странно. Партньори сме на сцената. Било с жена, било с мъж. Стига се до състояние, в което ако е жена, абе, оня другия, истинския, дето играе, не аз, се стига наистина до влюбване. Стига се до влюбване. Знам го, изпитвал съм го. На мен също са ми казвали такова нещо колежки. Като играеме роля, която е да сме приятели двама души, наистина сме приятели. Ако сме врагове, наистина сме врагове. В реалния живот може да не се понасяме. В реалния живот дори може да нещо или да сме обидени, или да сме там с накърнени чувства или каквото и да е. Ама в реалния живот. Но това няма нищо общо с онези, които сме на сцената. Абсолютно. Там всичко това отпада и взаимоотношенията абсолютно са до чисто изчистени това, което трябва да бъде. Дали ще е любов, дали ще е приятелство, дали ще е омраза. Затова казвам, че приятелство между актьорите няма, ако правилно съм ти разбрал въпроса, а има приятелство между хората, които са между мен и еди кой си друг.
Тоест, приятелството е между хората. Да, но пак сте събрани чешити, пак сте събрани не какви да е хора. Не е кой... Това сте хора с конкурс, буквално и преносно. И всичките сте луди по цялата глава, и всичките сте много забавни, интересни, харизматични личности. Да, и за по... да. И... Не е обикновена компания. Не. За... И за... Да, и за по... Щеш не щеш, започваш да се... Щеш да се надиграваш с този човек. Виждал, значи, всеки... актьори, мои приятели, вие се храните от лудостта на другия взаимно. Да, това ти казвам. Да. Започваш да се надиграваш. Вицове ли ще, песни ли ще, не знам ти. Да, така е. И затова нашите компании наистина са страшно интересни. Така е. Но пак ти казвам, приятелството е между хората. Да. Между хората. Той е човек, който е, който съм аз, и он е човек, който е той или който си ти. Сега, как да ти кажа, ако с теб, ако с теб сме в някаква степен приятели, то се зароди следствие на работата ни върху филма, но сме приятели... Дуня и Орлин не сме актьора и режисьора. Това исках да ти кажа. Да. Приятели са хората, приятели са личностите. Не са приятели актьора или кой си да... Знаете ли това готин случай, дето на времето Владо Трендафилов, светла му памет, и ако не се лъжа сега, може да е бил Стефан Гецов, може да някой друг да е бил от големите титаните, нещо се скарват помежду си и в Народния театър пълен ужас. Просто всичко отива на кино. Нито репетициите като репетиции, нито представленията като представления. Другите колеги, всеки, понеже тия двамата са най-маститите, най-големите. Абе, не върви едно такова тягостно в театъра, много кофти, и директора ги вика, вика, вижте какво. В театъра се едно бомба е паднала. Няма веселба, няма нищо. Вие се изпокарахте двамата, не си говорите, не знам ти какво ти. Ако искате, т.е. не ако искате, ако можете, преодолейте се, трябва да се преодолеете, минете така да ви видят, че поне се поздравявате, че си казвате добър ден, здрасти. Е, добре. И на другия ден се срещат двамата в театъра, така хора около тях. Единия казва на другия. Добър ден, господин Еди кой си, да речем Трендафилов. За мен е голямо, а за мен е малко удоволствие, едно малко удоволствие да ви срещна. Оня другия му отговаря. А за мен е още по-малко. Така че приятелството и омразата, допълвам въпросите, е между хората. Между личностите, между човека Иван и между човека Драган. Там е приятелството, а на сцената го няма. На сцената това въобще не си личи нито приятел, нито омраза, нито друго. На сцената е това, което трябва да бъде. И това е именно от това шизофрениране. Да. Там си друг, там не си с ти. С кой си имал най-забавни случки? Ще да разкажеш, защото предполагаш е огромен въпрос. С кой ли не? Разкажи нещо, какво ти си. С кой ли не? Сещам се още като бяхме по разпределение и веднага се сеем за забавна случка. В Шуменския театър сме по разпределение. Тогава имаше такова нещо, осигуряват и работа, разпределение, жилище. Да. Заплата ти дават и брак ти. И те женят. Аз лично се ожених тогава. Шегувам се, бе. Брак. Супер звучи, защото звучи логично. Така ли аз? Работа, жилище. Еми да, като ми даваха жилище, работа, пари, заплата, легло, гардероб. И тъкво ти оставя. Еми да, трябва да си дамеш и жена, да се ожениш. Да, жена ми, майката на детето ми, на дъщеря ми е отчуван и дъщеря ми да е жива и здрави. И двете да са живи и здрави. Вече не сме заедно, но както де, това си беше част от нещата, нали? Дават ти всичко, трябва и жена. И играем една пиеса, млади актьори, Вълци нема, комедия на Панчо Панчев, режисьор един страхотен, той беше директор на театъра, от него съм научил много неща, Николай Колов, да е жив и здрав. И имаме една сцена, в която
в едно бакър, вие не знаете бакър, бакър знаеш? Не, знаете, да, добре. В едно бакърче, котле, се сипва вода и то играе изворче. И един от актьорите трябва да дойде, ох, много уморен, не знам ти какво ти. Сашко, да ми извини, че казвам Сашко, Александър Илин Денов, ама тогава беше Сашо. Сега вече е много мастит режисьор. И идва Сашо Илинденов, много уморен, и трябва да пие от това изворче, от това котле да пие вода. Реквизитора му подготвя вода, той трябва да се наплиска, водата е с нужната температура и така нататък. И, нали, много уморен, пие вода и се плиска. Добре, ама аз тогава пък живеех, съсед до апартамента ми беше шофьора на винпрома на Осмар, Осмарския пелин, където правят. И от време на време ми носеше така винце. И тогава пиех. За втори път го казвам. Да, и колко ми е кеф, че вече не пиех. Да. Носи ми той вино и на мен ми штуква. И то май беше преди някакъв празник нещо. Я Трифон Зарезан или нещо такова съм използвал. И взимам котлето преди представлението, реквизитора го е заредил, отивам аз, изпразвам котлето и го пълня с осмарски пелин. Като този осмарски пелин съм казал на целия театър, че на Сашо съм му заредил пелин да. В котлето и да дойдем да видим какво ще стане, как ще мине сцената. Хубаво. И вече наближава сцената. Той е много сериозен актьор. Значи, Сашо е... Той играе на живот и смърт му е всичко. Което е хубаво, не казвам, че е лошо. Но всичко му е много истинско и много така. Идва момента и гледам аз зад кулисите. Абсолютно целият театър се наредил. Гардеробиерки, реквизитори, перукери, сценични работници, всички гледат какво ще стане. Идва момента, в който той трябва да отиде до изворчето. Потапя си вътре главата, нали, трябва да отпие и след това да се дигне и да се наплиска. Е, седи този човек, седи, викам. Спотпена го. Да. Спотпена, бе. Спотпена тук. И по-добре, так. И си дига главата и ме изглежда, защото знае, че съм аз. Няма кой друг. И ме изглежда, ма по такъв начин, че направо ме смързи. Стана. Дигна котлето и си го изля цялото на главата. Ето, пелин като се разсмърдя, като се размири, той много мирише. Целият салон, всички разбраха за какво става. Просто бе, ужас, направо народа взе да се смее. Взе... Никой не е очаквал, че той ще направи такова нещо. Никой не е очаквал. Това един вид демонстрира, не можеш да ме оплашиш, даже целият ще си го изля. Не, много по-страшно. Много по-страшно демонстрира. Ще ми правиш ти на мене номер, така ли, аз ще ти гадам, праз, бунт, прави бунт, а не да. Че не мога да го оплаша. Да. Прави бунт. И нали, след това скандали, едно друго, наказаха ни и двамата. Директора Колов ни наказа и двамата. Той стана и напусна сцената. Вау. Да, това забравих да кажа. Стана и напусна сцената. Ти очакваш ли да го отиграе по някакъв начин? Естествено, че очаквам да го си. Ами да, ако на мен ми бяха сипали пелин, тогава още пиех. Да. Трети път. Да, щях да пия колкото изпия, другото щях да го оставя да го допият всички други. Това си, и аз така им бях казал. Защото котлето беше някъде към 10 литра, след това да го изпиеме. Нали? Номер номер. Както да е, но нашия напусна сцената, ние довършихме пиесата, както да е. И на другия ден заповед наказват ни, мен ме наказват за това, че еди, какво съм си направил, а него го наказват за това, че публиката е разбрала, като е разбрала. Неговия фал е бил много по-голям от твоя, според мен. Защото не, не, много не, не бих казал, не бих казал. Трикове, но... Не бих казал, той е... Трябва да го отиграе, трябва да го отиграе. Е, сега, казвам ти, че той така играеше, че не, че не е отигравал, да. Но този номер просто не можа. Иначе сме си правили много такива номера, какви ли не работи, ама... Така де, все едно. Ако това е смешно, значи съм ви разказал някакво смешно. Да, много смешно. Да разлееш ти 10 литра пелин, кое му е смешното? Известно е за това поколение актьори с нали, бухемския начин на живот.
и ти няколко пъти каза, че вече не пиеш. Нали, първо, какво те накара да спреш, нали, с алкохола и може да се върнеш малко и назад да разкажеш за тези години с бухемстването, големите компании. Кое от двете? Да разкавам защо спрях да пия или онова? Защото, че спрях да пия едно, а пък онова, дето пиех и бухемските компании, съвсем друго. Бухемските компании, за да стигнем. То няма край, бе. То какво да ви разправим? То е страшна работа. Значи пак си спомням Шумен. Какво беше светлия празник? 9 септември. 9 септември и в едно съседно село. В едно съседно село има... Как се казва там? Събор. Uh-huh. За 9 септември събор. И имахме един сценичен работник, с който се сприятелихме много, който беше от това село. И ще ходим от тях. И като ще ходим от тях, ще ядем и пием, някакво агне ще се заколи и бе такива работи. Селото е съвсем близо до града, така че нямаше проблеми на другия ден да дойдем на репетиция или на представление. Хубаво. Отиваме там, а имаше едно гадже, което страшно много, аз тогава бях много готин. Млад, готин, красив. И сега си готин, Дуньо просто не си има. Да. Абе, само това се какво беше? Бяхме млади и хубави, сега сме само хубави. Сега сме само и. Да, да. И нещо там ще се сваляме, ще правим там свалки, ще идва тя, пък техните имаха къща в същото село. Отиваме ние при моя приятел. Цялата компания, тя е с мене, няма да казвам имена, изпонапиваме се. Страшно. Пием. Ми пием до такава степен, пием, че вече спираш да знаеш къде си, какво си, за какво става въпрос. Да, абсолютно губиш реална представа. На много хора се случва. Сега какво толкова пък аз се хваля? Да. И да, напиваме се страшно. И къде и как сме лягнали да спим, аз просто не знам. Нямам идея за какво става въпрос. Някъде сме се гътнали да спим. И на другия ден идваш на себе си, как беше казал поета, очитам неят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена, на една страна захвърлял кана, на друга чаша на две струшена. Абе, въобще е страшна работа. И аз гледам, до мене лежи въпросната жена. Някаква тишина, нещо несвойствено започва да усеща моето същество. Нещо става. Викам, без имена, какво става, бе? Къде? Какво? За какво? Чакай сега тук нещо. Ами вика, ти нали каза с нощи, че се ожениме? Така ли съм казал? Така ли съм казал? И както каза моя приятел Бойко Богданов, режисьор, викам, аз ли съм го казал това? Да, аз ли съм го казал? Вика, ти нали каза и ето сега в другата стая ни чакат мама, татко и тримата ми братя. И трима братя. Бе, викам, тук работата става сериозна. Да. Аз съм абсолютно в несъстояние нито да ходя, нито да се движа, нито нищо. Тежък махмурлок, братче. В главата ми е само някакво шкембе, чорба, взели ви сокове, не знам какво. Ама той е май месец, 1 май. Абе, ужас. Няма зеле вече. Не, спасение няма никого. Не мога да се излекувам. Просто не знам как да реагирам. Викам, каква майка бе, какъв баща, какви трима братя бе, каква златна ябълка бе, за какво става въпрос бе? За какво става въпрос бе? Я, извикай моя приятел тук. Ма как ти, вика, дойде в къщи, ти вече не си в неговата къща. А как съм дошъл у вас? И ти каза, че се жениме. И аз те попитах, се женим или ти каза да. Добре, какво да кажа? Естествено ще кажа да, аз не съм. Аз съм... Мъжкар съм, как няма да кажа да. И вика, ти дойде у нас и сега нас ще чакат. Викам, лили край, и оня не може да дойде. Викам, слушай сега, трябва да отидеш на всяка цена, да му кажеш, че съм си забравил, не знам ти какво ти, и той да ми го донесе, защото това нещо ми е на мен много важно и трябва да се оправя да пия там някакво хапче. Ага, а мен зора ми е само той да дойде. Да. И тя се оказа такава леконравна и отиде. И го извика. Аз му викам, братчет,
моментално трябва да изчезвам. Вика, бе, как бе, Дунка, отвънка, вика, седат майка и баща и братята и вика, всичко. Викам, аз верно ли съм, че съм... Да бе, как те, че се жените и ние мислиме, че се жените и всичко вече е готово. Бе, как се жени, бе, ти лут ли си, бе? Кой ще жени, бе, кога ще жени, няма такова, бе. И викам, слушай сега, по някакъв начин, аз казах, че някакво хапче ще ми донесеш тук, трябва да измислим какво да направим. Как да избягам, къде да си чупа, какво да стане. Той какви са? Ще ще кажеш здрасти. И ще влезеш, вика, на тех нужника им е навънка. И ще кажеш, че, нали, ще отидеш до нужника. Аз през това време ще отида до вкъщи и ще дойда с... имаше такова моторче, Симсонка. То даже не е с кола, с моторче. Да, с Симсонка. Ще дойда с Симсонката и вика, ще остава там. Викам, кой ще оставиш? Аз съм Кьорки тук пиян, нито мога да карам. Камо ли па на... Камо ли па на... Да беше нещо от 4 колела, нали? Не, да имаш, да, 4 опорни точки. Викам, не мога. Викам, какво ще... Викам, какво ще ме спасяваш? Идваш с Симсона и край. И, край, мятам се на Симсона и ме... бягаме и толкова. Той като добре. Ама, вика, чакай, докато чуеш да пърпора с Симсона. Не ми избързаш. Да, еми да, иначе край. Трябва да целувам ръце, нали? Въобще е страшна работа. И чух аз, че той пърпори с Симсончето. Оп, спря, викам ясно там до нужника. И викам аз на тая момата. Викам, много ми се ходи до туалетната, кажи. Викам, ще дойда да видя майка ти, баща ти, ама на мен ми се ходи много до туалетната. Не можеш да си напикая, нали? Не става. Трябва да такова. Еми да, не мога се. Да. А те, това са си явно номера отработени. Не, те, да, има. Така трябва. Има. Само един изход им отстаят. Само един изход им отстаят и трябва да излезеш и да минеш през тях. Няма откъде. Викам, виж какво, неудобно ми пред хората. Моля, ще мина през прозорец. Ще мина сега, не мога да отида да им кажа, много ми се пикаже. Трябва да излезе през прозорец. И тя такава, нали, как тя леко нравна беше, вярваше. И вика ми, добре. И излизам аз през прозореца, само викам къде е туалет, защото не знам къде е нужника. И тя вика, ме го там, викам, добре, тих аз, Симсона, и дим да ме няма. Дим да ме няма, газ, викам, бърчет, карай, не знам ти какво ти. И прибрах се аз. В Шумен и директно отивам при... Тя беше страхотна жена, Маргарита Димитрова, заместник директорката. И нейното име мога да го спомена. Да. И викам, Маргарита, така и така, еди, какво си стана? Какво си... Кой бе? Тая ли бе? Абе, всеки, като дойде някой софиянец тук, артист, това си е дежурен номер, бе, леле, майко! И взед, вика, спокойно. Прибирай се, не знам, те няма да дойдат. Извика я след това нея, дирекцията вика и момиченце, не знам какво ще направят, тъка. Заплашила с уволнение, не знам ти какво, то се разпадна тая история. А това има някакъв семейен номер, фамилен такъв, в който... Еми аз не знам дали е... Някой, и те вече не знам дали е такъв, но всички искаха да дойде някой софиян, за да се оженят за него. Да. Защото тогава момчета, за съжаление, пак не ги виня тях, имаше така нареченото закона за софийско жителство. Да. Никой не можеше да дойде да живее в София, това е пак комунизъма и социализъма, дето викаше Байтошо. Никой не можеше да дойде да живее в София без да е софийски жител. А софийски жител можеше да станеш само по два начина. Или да дойдеш да работиш в Кремиковци, което до невероятност разрасна София, или трябваше да се ожениш за софиянец. Да. Или по някаква много партийна линия, сложно, като много необходим там човек на партията, да отидеш да работиш, веди къде си, дрън-дрън, е бе, страшни простоти. Е добре, какво да правят тия хора? Право. Какво да правят те? Не ги виня и тях, както не виня и братята Роми, където ги докарахме. Защото ние ги докарахме. И онова беше също. Тоест, какво да ги обвиняваш тия жени? Тя там не можеше да живее повече в този Шумен. То... Не, че беше лош град, беше хубав град. Но това беше единствения начин да се измъкне. Как... Но нали да, едно е... Най-вероятно е била удовлюбена в теб в тази вечер. Абе не, бе, не вярвай, бе. 100% си иззела къла, едното си е социалния фактор, другото си е... Абе, добре, ама не, не, не.
Не, то те е... Комбинация. Да, не е баща и... Да, да, да. Така че... Това е... тия години, компании, бухемство, мацки. Защо ти преди колко каза, за трети път, година и половина, да, две ли каза, спря да пиеш? О! Това е, предполагам, значи, сериозно решение. Да, сериозно, значи това си е... Не, това си е... Това си е лично мое решение. Това стана на миналата нова година. На миналата нова година имах там едни такива приключения с напиване. Злополучни? Не, не бяха злополучни. Но ми се случиха неприятни като взаимоотношения. И то с приятел. И в смисъл, след моите така наречени бухемски изпълнения, много ми се чете конско, много ми се вика, много не знам ти какво ти, много ми се крещи, аз всички обичам да ми се крещи и да ми се вика и да е такова. Абе, викам, мамка му, аз то не взема, да взема фана го спред това пиене. И си казвам, имам ли сили, нямам ли сили. Не искам да кажа, че разправите с него са били причина. Нали? Това мъничко така леко ме накара аз да... Има някакво натрупване. Да погледна, да погледна, да, към себе си. Едам, добре, да, толкова време пия. По най-различни поводи. Се, нали, различно е, различно е, различно е. Но аз сега мога да цитирам 330 души, дето... Слави Шкаров, светло му памет, той пък казваше, някой като отиде да го пита, един колега имаме, Борето Стоилов, го питал, бе, Слави, кажи ми, аз пияница ли съм вече, нали, до такава степен, че иска да... И Слави реши, не би, вика, Боре, ти, аз вика, алкохолик ли съм, го пита Боре, той ка, не, ти си светъл пияница. Та, нали, има хиляди приказки, затова лично аз казвам, че има скотско пиянство, има светло пиянство, има творческо пиянство, има пиянство, от което почваш да пишеш стихове, има пиянство, от което те избива на музика, мен па ми избива да пея песни, а който, какво беше, пие, пее, който пее, зло не мисли. Да. И така, но все едно всичките тия неща, дето си ги превъртях през главата, бе, викам, аз мога ли да спра да пия или не мога да спра да пия? В края на краищата, алкохола е нещо, което винаги ми е помагал да стигна до някакви състояния. Не е мое откритие. В великата книга на Бунюел, Моя последен дъх, той започва така. Всички вие знаете това обращение към читателите. Че аз не съм алкохолик, макар че не веднъж се е налагало да ме изкарват изпод масата. Но искам да ви кажа, че ако не беше алкохола, светът нямаше да познава нито мен, нито Арагон, нито Пикасо. Ами, те имат уникални случаи. И оттам цялата му книга, Моя последен дъх, за цялото творчество, за всичко, това са били великите 20-30-те години на миналия век, те наистина са били тия четирмата, просто невероятни неща са правили. Невероятни неща са правили. Още едно от най-готените неща, дето измислят в Севилия, ако не се лъжа, на един хълм има една кръчма, дето ходят да пият. И я кръстили при оръдейния изстрел. Защо? Отишли в там казармите на града, купили едно оръдие, качили го горе до това, до кръчмата, на върха, това е града, ако не се лъжа, Севилия, беше, може и друг град, да. И са се разбрали с кръчмара собственика, когато някой от тях, нали, вземе хонорар и изпие $1000, оня да гърми с уръдието. Но $1000 се изпиват призори, нали, някъде към 3, 4 часа, 5 часа сутринта, нали, не мога да ги изпиеш в преди 22 часа, когато лягат да спят. И оня гърми, и това е приоредено. А защо е било всичкото това нещо? Защото това нещо е било, за да може спящите снафи да се събудят и да кажат, е, някой от ние идиоти пак е изпил $1000. Пак е похарчил $1000. Както и да е, общо взето за това е. И мога да ви разказвам хиляди легенди, оправдания и така.
Но дойдох до един момент. Бе, не знам това дали ще е интересно. Интересно. За какво го разказвам? Интересно, това? Не. Мислите ли? Да, убеден съм. Интересно ми е на мен, на... Да, и на че го направих. Добре. И си викам, чакай бе, Дунка. Нали имаш воля? Нали си homo sapiens? Нали можеш да взимаш решения, които искаш да вземеш? Аре ти ви да пич, дали мога да спреш пиенето. Ще го казах аз. И е мой много добър приятел, който по това време ние бяхме на Боровец, развива цялата работа, от Варна Джиджи, Димо Житаров. Му викам, слушай, какво? Ела с мен, 1 януари, напиваме се и аз спирам пиенето от утре. А той път трябваше да се тръгва за Варна. И той вика, добре. И ама се накютучихме с него, ама като за световно. Ама много се напих. Като за последно, как се. Като за последно, дето има една дума. Напихме се страст. Толкова се напихме, че на другия ден той като си тръгваш, аз не можех да стана да го изпратя. Но аз си знаех, че спирам. И спрях. Няколко дни след това е Йорданов ден, моя имен ден, на Богоявление. Не пих. Мислих, че тогава ще пия. Не, не пих. Бре, Иванов ден на другия ден. Не, не пих. Бре, това ти ме вади. Не, не пих. А, сигурно, тук... сигурно за тебе е много трудно, защото... Ами не беше лесно. Постоянно... Да, около мен само се пие. Да, да, около мен само се пие. И не пих. И тогава откривах... Това, нали, бяхме председателството, европейското председателство, го откривах точно по това време, на 11 януари, ако не се лъжа, в Народния театър и нямахме представление. И аз стоях там 10 дена горе на Боровец при един приятел и си тръгвам на 12-ти и викам, сега като отида в София, сигурно ще пропия, защото не може. Викам, какво да правя, какво да правя? Викам, какво прави? Няма да пиеш, бе. Няма да пиеш, бе. Край, бе. Ти, нали, пред себе си каза, че няма да пиеш. О! Идам в София, насякъде се пие, горе в нашия ресторант, долу клуба на артиста, не знам какво там ходим в едно барче, приятели, прави всичко си. И аз измислих един страхотен номер. На всички обявих, че спирам да пия. И че съм спрял да пия. И викам, край, аз повече няма. Стига, бе! Викам, маре, ще видите, няма да пия. И това, че обявих на всички приятели, че спирам да пия, това ме мотивира още повече да не пия. И спрях пиенето. Спрях пиенето, правя, но само като не пиеш, тежко и Господ изглежда ми помогна, не знам аз какво да кажа, след 3-4 месеца там от едни физиотерапии получих едни усложнения, защото имам някаква дископатия и те там с едни токове ме развалиха и почти бях спрял да ходя. Тогава вече един човек много ми помогна, който е такъв терапевт, кинезитерапевт, който взе да ме раздвижва и така, и ми каза да почна да правя упражнение. Да. И ми даде едни упражнения да почна да правя. Оп, дойде след това юни месец, заминах на фестивала във Варна на театралния и като се лепнах в морето, ние юли-август почиваме, пък да. Нямах никакви други ангажименти. Давай, значи, от началото не можех да правя 15-20 загребвания. Накрая септември месец, вече преди да се прибира в София на кино на Любовта и Лудост, вече спокойно плувах по 300-400 метра без никакви проблеми. И тогава вече открих, че движението на тялото и физическите упражнения страшно ми помогнаха в битката с това да не пия. Страшно ми помогнаха. Иначе, може би само с воля... Абе, не, пак щях да издържа, защото аз съм шоп и съм инат, но... Абе, имах някакви... усумнение по въпрос, че може и да не издържа. Но вече като издържах и като не пих, и не пих, и не пих, и не пих, викаме, баси, кефа, край. Победи го. И сега всички около мене, като гледат, че не пия, и разни приятели започнаха и те да отказват алкохола. Което на мене пък започна да ми става адски готино от това. Започна да ми става адски готино от това. Викам, ето и приятели, и така, и така, и така. И си ходя, правя си упражненията, плувам си, да. И
Тая история за мене приключи с алкохола. За да изпробвам себе си и волята на същото това място, където отказах алкохола на Боровец, тази година бях пак, бях с приятни хора, мои приятели, верни другари и така нататък. И викам, мамка му ще взема тази вечер и ще взема, ама на същото място, където се бях напил преди една година. Само за да се видя за какво става въпрос. Напих се страшно. И викам, това е пробния камък. Или ще продължа да пия, или няма да продължа да пия. Точно след една година, на следващата, малко след нова година беше в интерес на истината, февруари беше, но вече знаех, че мога да не пия една година. Вече знаех, че упражненията физическите спасяват. Да. Напих се страхотно и от другия ден отново спрях. Да. И така, до ден днешен вече, значи това беше началото на февруари, сега сме началото на март, пак цял, но една година точно, като нали, всеки ми викаше, бе няма да издържиш, бе няма да издържиш, ама се издържиш. И какво нещо открих? Световъзприятието, като почнеш от предметите и хората, взаимоотношенията ми с хората, въобще световъзприятието на, на околна среда, всякаква и живата и мъртвата природа, е съвсем друга. Съвсем друго ми е усещането с хората, съвсем друго ми е усещането с предметите, съвсем друго ми е боравенето, просто съвсем друго. Оказа се, че спирането на алкохола, освен че работи на физическо ниво, работи и на психическо и работи и някъде тук. Не знам, много ми е интересно и ще продължавам да не пия, защото адски ми е готино да не пия и нека да не ви звучи пичове, като на къв се прави по Дуню. Изпитвам някакво не гордост е думата, задоволство, възхищавам си се със всеки изминал ден, че мога да не пия. Знаеш, кое е много готино? Ужасен кеф е. Има нещо, че можеш да го направиш. Много яко в това, което казваш. Много е яко. Първо ти си махнал, ти си установил едни отношения, т.е. ти си видял, че няма господар в тия твои отношения с алкохола. Ти си господаря, ти определяш. Да, да. Да. Това е едно нещо, което много ми хареса. Медицинският термин е зависимост. Не съм зависим, абсолютно. Второто нещо, което много ми хареса в тази история е, че ти първо използваш обещанието като мотивация. Казвайки на всички, аз няма да пия, мисълта ти на тебе като съзнателен човек да разочароваш хората е толкова, не можеш да го понесеш, че ти кажа, бе няма, аз съм обещал. Те знаят, че аз си да, точно така е. И кръговрата в последствие на това, точно така е. Те после да се заредят. Човек сам на себе си много лесно. Точно така е. Абе сам си заложих хем капан, хем хватка, с която да се измъкне. Много хора, между другото. Да. Искаш да постигнеш нещо, да го кажеш на всеуслушание. И да бъде ясно на всички, защото за много хора, не за всички, за съзнателните хора, идеята ти да се покажеш безволев пред хората и да нарушиш думата си е ужасно. Много по-страшно, отколкото всичко друго. Ужасно е. Да, това е. Е, този капан сам си го поставих, разбираш. Но не знаех, че толкова силно действа. Нямах идея, че толкова силно действа. Но ужасно действа. Аз много се радвам, че си взел това решение, защото сега... Аз па не се радвам. не, че не пия. Да. Не е чак толкова да се радваш. Просто човек може да взима решение. Ще ти кажа защо се радвам. Последните години много актьори си отидоха. Отидоха си. То не значи, че аз няма да си отида. Всички си отидем някакъв. Да, нали? Но дали ще си отидем от пиене, от живот или от годините с две съвсем различни неща. Наскоро последно, какво беше? Значи последно Иван Ласкин си отиде. Това е светло му памет. Случай. До последния момент даже говорих с Андрей Слабаков и до 2-3 дни преди това и с Александра. Имаше един доктор, приятел мой, който каза, мога да му помогна, ако е толкова му останал здраво от черния дроб, но той беше в кома. Абе, не можахме. До последния момент мислих да... Вие бяхте приятели. Че ще му помогнем. Да, знаехме се, не сме били много гъсти приятели, да. Но бяхме достатъчно
добри приятели и с него, и с Андрей Кукус, който са пък много добри приятели, Слабака, и с Александра. Аз бях много по-добър приятел с майка и светла и памет, с Пепа, да. Николова. Страхотна, страхотна. Чочо по-Пилданов. Еми всички, да, заминаха, но гледай сега. Виж сега, Орлине. Аз не съм толкова не знам коя дума да използвам. Оня ден гледах едно интервю на Морфо, страшно ми хареса. Питаха го дали още е хъш. И той мисли 30 секунди и накрая пича казва, не, вече не съм. Вече не съм. Тоест те бяха хъшове. И Чочо, и Иван Ласкин до такава степен имаха непоносимост към идиотщината, която се случва, че горяха от неприязан към всичко, което става в България и в театър, в изкуство, в взаимоотношения, че на Висоцки, това е синдром Висоцки. Не понасиха тая история и такива хора като Висоцки, като Чочо Попиранов, като Иван Ласкин, Ботев го е казал, тежко, тежко вино дайте, тъпян дано аз забравя и така нататък. Тоест, сърце мъжко не трябваше. Не можеха да го понасят и в алкохола. Тоест, те не бяха зависими от алкохола. Просто да се напиват. Те се напиваха, как да го кажа, събитийно се напиваха. Вино беше събитие. Не беше ежедневно скотско битово напиване. Беше събитие от бунт. Беше събитийно от кощеш, като се напът. Всичко нещо го изживяваха. Аз не съм като тях. Аз не съм като Чочо. Не мога да бъда... Сега не знам там какво е това съизмерение на личност ли, на талант ли, на актьор ли. Те и двамата са по-големи от мене и това, което те гасяха в себе си с алкохола, аз нямайки го у мен, не се налага да го гася толкова. В такъв смисъл казвам, че аз, нали, не говорим за талант, за възможности, за актьорски гала-бала. Не говоря за това. Просто те двамата бяха такива личности. Те горяха в това нещо, в непоносимостта си, както и Висоцки, и за това. Те за това консумираха толкова. Те живееха на сцената. Също. Това, което ви говорих. А в реалния живот, ние дето се правим и нямаме какво да правим, нещо, нали, се правим, вицове, разказваме песни, нали, се правим на шебеци общо взето, защото истинските сме там на сцената, те не можеха да го понасят, когато прекъсваше вътрешната емиграция, нали, на сцената емигрирам, и като попадам в реалния живот, значи, или трябваше да унищожат нещо, да се превърнат в Павел Шатев, да превърнат главите си в бомби, дето викаше, казваше Ботев, казвал е Ботев, или да се отдавят в алкохол. Тоест, това беше тяхното пиене на мъжкарите, които не понасяха тъпанарския живот наоколо. И не случайно другия отдушник, в който търсеха, и Иван в любовта, и Чочо. Да. Единствено в любовта, но така да е. Светла им памет. Аз не съм като тях. На мен ми беше по-лесно. В мен не горят ония вулкани, които горяха в тях. Аз съм по-малък. Казвам си го. И затова ми е по-лесно да го откажа. Но пък ми беше по-трудно да го откажа, защото имах много по- дълъг трудов стаж от тях. Да. Те по-малки от мен с десетина години и повече.
Правиш ли нещо свързано с диетата си? Започна ли се да се храниш по-различно? Да. Опитваш ли се да... Неминуемо, да неминуемо, защото Орлине, значи спирането на алкохола води до много... Цялостна промяна. До цялостна промяна води, да. Ти каза упражненията... Неминуемо, да, и упражненията. Даже напоследък забелязах, че до обяд абсолютно не ми се яде. Упражненията ме зареждат и не съм гладен. Ти кафе не пиеш, може? Не, кафе не пия, пия обаче вода. Пия много вода, защото се оказа, че заради това нещо на моите дископатии водата страшно много помага. И ми помогна. Ходих по разни доктори и така нататък. Карам си от сутрин до обед на вода. Въобще сутрин не ям. Ако ям нещо, хапна една ябълка, толкова. Да. И чак на обед хапвам. Усетих постепенно, че не ми се яде месо. Не ми се яде месо. Сега съм награбил тук от... няколко дена зелените салати, марулите, спанака. Сега е момента точно. Е, така де, така де. И както се казва, и тази пролет се фанахме за зелено. Супер е това. Аз мисля да те включа в една рубрика, която правиме всеки път на края на подкаста. Имаме нещо, което се казва книга, филм, събитие. Всеки един от нашите гости ни препоръчва, ти си енциклопедия и ще ни изненадаш, сигурен съм. Един филм, да ни кажеш защо ни го препоръчваш, защо е интересен и какво ти е дал. Една книга и едно събитие, което предстои, като имаш предвид, че до седмица подкастът ще е излъчен, така че ти си преценил. Няма зоро, аз гледам филми като глава. Превърнал съм се... Важен за теб. Понеже напоследък ми се разредиха така участията в театъра. Младите идват. Добре дошли. Наблягам на това да... Нали, поне там емигрирам за 3 часа на сцената, се разредиха. Сега емигрирам в филмите, които гледам. Гледам кино като Гламов. Кино, мачове, е това един, ми дай. Един филм ми кажи. Важен. Е, веднага ти казвам. Веднага ти казах това за Ван Гог. Аз ти казах за Ван Гог. Аз ти казах за Ван Гог. Аз потресох се от това, че този човек всъщност е живял само когато е рисувал. Той иначе до толкова не е живял. Гледал си го филма, нали? Не, не съм още. А, не си ли го гледал? Ами той прави неадекватни неща в живота, бе. В така наречения реален живот. И не може да... Пак ви казвам, това за мен потвърди за сетен път, че в реалния живот човека на изкуството е абсолютно нереален. Той е неадекватен и затова там вършиме всякакви глупости, небивалици, неестествени неща. Той в така наречения реален живот направи такива... какво е това да си отрежеш ухото, извинявай много? Знаеш ли, за мен този филм е интересен да го гледам с това, че... Как трябва да го гледаш на всяка цена? По някакъв начин има много филми за Ван Гог. Има много интерпретации на живота му. И ще ми бъде интересно да видя тук какво е по-различното. Естествено имаш един много голям Уилям Дефо, който е змей, горянин в киното. Най-вероятно и на сцена. Но... Къде е различният ъгъл към живота му? Къде е това, което други биографични филми не могат да ни дадат? Значи, за мен е точно това, което ти казах. Защото съм гледал и оня предишния. Да. Имаш един Винсент, много извън да. Винсент, точно така. Така, да. Освен това, преди години съм чел биографията му. Да. За мен в този филм различният ъгъл постижението беше точно в това. Че показа, че истинската същност на твореца е само когато рисува. Това беше за мен откритието, понеже това си го мислех така за себе си и казах и за много колеги, които страшно много обичам, и мъже и жени, но не искам да казвам имена. Истинската същност е там, в творчеството, на сцената, и когато рисуваш, и когато пишеш стихове, и когато пишеш, когато правиш музика. Танима не е такава с Моцарт. Гай се да не ги изборам. Всички са така. Нали, гледахме филма за Моцарт. Ме то в реалния живот някакъв ненормалник. Крещих, дрън, пляс. Да. Като седна, по-дън, дрън, край. Друго, кой ми беше казал, че като пишел нотите, просто не смогъл да ги напише толкова бързо. Мисълта му е по-бързо. Да. Еми, това е. Това е положението. В филма за Ван Гог, това ми направи страхотно впечатление, че беше показано истинската му същност само когато бачка, само когато работи. Другото свърши 2-3 глупости, една от там
едно момиче, не знам там какво в полето тръгна да я рисува, па я награби, отряза си ухото. Въобще неадекватности, пълни неадекватности в реалния живот. Ние не сме реални в реалния живот. Ние не сме истински. Истински сме там. Там сме истински. Горе на сцената или, или когато рисува, или когато прави. И това, това е като... Да, това е като наркотик. Ако рисуваш, ако пишеш, ако играеш на сцена, то е защото иначе не можеш. Който си мисли, че се прави за пари или за слава, или да, да си известен, не. Да си известен, това е, това е чалга. Не. Твореца не прави, за да е известен. Твореца прави, защото това е неговия наркотик. Твореца го прави, защото иначе не може. Той просто иначе не може да живее. Страхотно е това, което казваш. Ми, убеден съм в това. И имаш опита да го сложиш за това убеждение. Имаш тестовете. Нека да излезем от това, че нали, аз съм такъв, аз така го чувствам. Не, за мен е така. Говоря за истинските творци. Има си, разбира се, меркантилно изкуство, има си дрън-дрън. Има си занечи, има си меркантилни, има си всякакви... Има си всичко, има си всичко, да. Една книга, ми кажи, важна за теб, която да прочетем ние и всички, които гледат и слушат подкаста. Ами... Четохте ли Чам Кория? Не, между другото. Веднага трябва да я прочетете. Той Захари вече направи страхотна роля. Четохте ли Калуня Каля? Не. Еми, ма я, просто... Скажи ли малко, дай ни просто за пиявка. Ами, това е историята... по време на там Априлското въстание един... Накратко казвам, един обикновен овчар, да. Как стига до там да раздава справедливост. Страхотна книга. Калуня Каля, просто нямам думи за какво става въпрос в това нещо. То ти личи, да, че си чете. Ами, страшна книга. Страшна. Аз като ги прочета, веднага ги давам на приятели да ги четат. Страхотна книга. Добре. Остана събитие. Какво ти предстои, къде могат да гледат хората? Е, за сега може да ме гледате в театъра. Само. Само в театъра. Участвам в три представления. Бяха повече. Сега останаха три. Полет над куковичето гнездо. Живота е прекрасен. И... Ничия земя. Там играеме с... Фицата и с Валерката Йорданов и с Йоско Шамли. Те взеха и тримата взеха награди. Да. Взеха Аскери, взеха Икари за мъжка роля. За... Сега точно не мога да спомня кой е Аскер, кой е Икар, но и тримата взеха Аскери и Икари. И това представление, понеже аз имам в началото едни 10 минути, и после накрая имам 10 минути играя само с глас по една радиостанция. Но така или иначе гледам цялото представление. Не е имало представление, което да не гледам от началото до края. И не е имало и репетиция, която да не гледам. На всяка репетиция, макар и да нямах работа, Стоян така работеше Радев, че ужасно готвим. Той става актьора зареди за... Той е много готвим принцип това. Както и да е, той Горлин знае. И остава, нали, ние дава ти енергията. Морфов работи по същия начин. Той ти дава енергията, останалото си го правиш ти. Еми да, така е, адски готвим. Да, аз от Сашо се научихме на това и състоян Радев после ни беше много лесно. Поне за мене. А пък ние двамата, и Фицата, и Валерий, и Йоско са просто са извор на
на непрекъснатости, то е надиграване, то са страхотно представление, много готино представление, много готино. Та в тези три представления за сега участвам, а другото е... В Народния театър? Да, да, другото е, нали... Да знаят хората. Да, другото е... Другото е, сме в очакване. Надявам се на нашите зрители да било поне на половина толкова интересно, колкото ви беше на мен. Аз заплених, мъкнах филма и само почнах да слушам. Ма на вас верно ли е интересно това, което приказвам? Не сме били толкова тихи отдавна. Да, да, абе, да, стига, бе, не мога... И това са интересни неща, така ли? Ми, да, абсолютно. Ти не ги осъзнаеш, за нас ни беше много интересно. И за зрителя... Може би, защото всеки ден си... За тебе си всеки ден, ама... Ви говоря, да. За теб са ежедневие, но за нас ежедневие, за събитие. Може би за това, да, де да знам. И съм сигурен, че и на нашия зрител ще му е много интересно и... Беше супер як подкаст 2200, епизод 9, Йордан Петков, Дуньо. Гледайте ни в YouTube, абонирайте се, слушайте ни в Spotify. В Google Podcast, в насякъде. Насякъде сме, ние сме в ступор. Благодаря, Дуньо, много. Чао. И аз ви благодаря. Чао! Чао!